Станислав Анков. И така, преминаваме с следващите финални участнички. Финалната декада от Грузия Нино Цанцава. На 11 години. Може би, да. Тя не е най-малкият. Да, не е най-малкият участник. Има още по-малък в Мис Фестивал. 11-year-old Nino Цанцава from Georgia. И въпреки че на 11 години руски и английски. И след Нино, пак Нино. Пак от Грузия. Ето това е най-малкият участник в Мис Фестивал. Най-малките участничка Нино Мелапте. Oh. След малко ще видите какви темпераментни танцори са в Грузия. Грузия винаги ни изумяват на сцената на Международният фолклорен фестивал в Парк Марна Поле, уважаеми приятели. Изумяват ни, защото имат много бързи крака, по-бързи дори от прословутите Lord of the Dance. Следва отново участничка от Грузия, Нато Айладзе. Нато Айладзе на 15 години. Featuring two artists Нато или Нато, както и да го кажем, няма да избъркаме, защото всички тук сме приятели и са ни простени в новите грешки и изменята на езика Айладзе on Georgia, 15-year-old. Последната участничка тази вечер, но с не по-малко част от останалите. Тако Купишвили. От Грузия. Тако Купишвили затваря представянето на нашите претенденти за Мис Фестивал 10-то юбилейно издание.